Матракът ти е неудобен, болите кръста, гърба, врата. Леглото ти отдавна плаче за смяна, но парите все не стигат. Превърни старото легло или неудобния диван в прекрасно място за сън. На неочаквано достъпна цена. Открий Dormeo Renew. Видях рекламата на матраци Renew по телевизията и реших, че трябва да опитам. Проверих онлайн къде има наличен размера матрак, който ми е необходим. И отидох в съответния магазин на Top Shop и си купих матрак. Калин е на 33 години от София, работи в IT сектора, разведен, но напълно отдаден на 10 годишния си син. За него най-важно е времето, което може да посвети на Алекс. Тъй като моят син Алекс е доста будно и живо хлапе, когато съм с него, той изисква от мен 100% сила, енергия и концентрация. Благодарение на матрака Renew, аз съм абсолютно готов да давам пълноценна подкрепа на сина ми и да се радвам на неговото развитие. Това е моята гордост. Dormeo Renew обновява съня ти, елиминира напрежението, стимулира кръвообращението и облекчава болките в ставите и мускулите. Събуждаш се бодър и изпълнен с енергия. Моите проблеми с кръста започнаха 2004 година, когато вследствие на доста засилена работа получих дискова херния. Опитвах акупунктура, различни упражнения от кинезитерапията. Явно самата херния е била доста голяма. Бях приет в болница по спешност и операцията ми беше първата на следващата сутрин. Въпреки това, след самата операция, след като лежа по гръб дълго време, започвам да усещам изтръпване в областта на бедрения мускул и в ръцете. Това доста ме притесняваше, тъй като лежането по гръб ми е необходимо и за друго мое действие, което много обичам да извършвам. Това е медитацията. Топ матрак Dormeo Renew е в комплект с анатомична възглавница. Направени са от 100% мемори пяна. Матракът елиминира всички недостатъци на неудобното легло. Мемори пяната ти дава опора и комфорт. Отлива се по тялото ти и реагира на топлината му. Най-много ми харесва в Dormeo Renew начина, по който то обхваща цялото тяло и ти запазва анатомичната позиция. Можех да спа много спокойно по гръб, без да усещам неприятното изтръпване, което нарушава съня ми. Почувствах се доста свеж. Усетих една непозната за мене сутрешна сила и тя се запази през целия ден. Поръчай топ матрак Dormeo Renew само за 219,90. Обнови съня си сега. В комплекта е включена и анатомична възглавница Renew. Спъна Dormeo Renew от около 6-7 месеца. Съотношението между цена и качество на матраците Dormeo Renew е доста задоволително, тъй като за сумата, която плащаш, ти получаваш едно удобство, един спокоен сън, едно благоразположение на духа. Топ матракът застава стабилно върху всяка повърхност, защото основата му е от специално стоп покритие. Няма опасност от разместване. Матракът Dormeo Renew е оборудван с кълъвка, която е направила на точно за неговия размер и форма. Моя матрак Dormeo Renew го взимам всяка седмица, когато хода на вилата си и евентуално при по-дълги планирани почивки също го взимам със себе си, тъй като съм сигурен, че по този начин почивката ми ще бъде по-пълноценна. И топ матракът и възглавницата имат кълъв с цип. Единственото, което трябва да се направи е да се свали неговото покривало, да се изпере и след това е като нов. Топ матрак Renew и анатомичната възглавница са антиалергични. Не задържат прах и влага, което предотвратява развитието на акари. Спиш в свежа, суха и здравословна среда. Много добре се чувствам върху него, не усещам никакви алергични реакции или други подобни проблеми. Чувствам тялото ми, че не се запотява. Идеален. Ами приятно, лесно заспивам. На следващия ден се събуждам бодър и енергичен. Готов за тренировка. Открий Dormeo Renew. Топ матрак и възглавница от 100% мемори пяна. Обнови съня си без да сменяш мебелите. Само постели топ матрака върху старото легло. Няма значение дали е матрак, диван или кушетка. Допълни комфорта с анатомичната възглавница. Максимален комфорт на минимална цена. Вземи Dormeo Renew само за 219,90. Топ матрак и възглавница от 100% мемори пяна. 10 различни размера и 30 дни тест период. Потърси Renew на Dormeo.bg. Открий го в магазините на Topshop и в новия Dormeo Home. Поръчай на 02 81 851 85.